западното крайбрежие на Италия. Красивия регион Кампания. Везувий се въздига пред очите ни, а ние страхопочтително се удивляваме на величието му. Макар и притихнал, той винаги буди вечния въпрос. Ще изригне ли някога отново? Везувий е един от малкото активни вулкани в Европа. Кратерът му е с дълбочина 217 метра, а обиколката 1400 метра. Един от най-опасните вулкани в света. 24 август 79 година след Христа. Вулканът Везувий изригва по обяд. Събужда се внезапно и не дава никакъв знак в дните преди самото изригване, който да предупреди жителите на Помпей. Във въздуха започнало изхвърляне на огромни количества пепел, лава и газове. Над града завалява пемза, парчетата от която падат като смъртоносни куршуми със скорост 200 км в час. Този момент от историята може да се види в картината «Последният ден на Помпей» от руския художник Карл Брюллов. Бушуваща лава залива градовете Помпей, Херкулан, Оплонтис и Стабий и погребва под пепелта си стотици човешки съдби. Днес те са там, вкаменени и притихнали, сякаш за да ни напомнят, че човек е истински нищожен пред могъществото на природата. Някога този град бил погребан под тонове вулканична пепел от изригналия вулкан. Това го запазило така, че днес е един музей на открито, който предизвиква нестихващо изумление, щом човек го види отблизо. Туристите днес са получили дар от боговете, възможността да се потопят в историята на Помпей, да станат свидетели на живота на хората тогава, да опознаят жилищата им, обществените сгради, храмовете, вилите, улиците. Помпей бил пресичен от 5 големи улици, използвани за минаване на товарни животни и носачи. За обикновените пешеходци е имало по-малки пътеки, встрани от главните пътища. Около 150 години са били нужни, за да могат колелетата да се врежат в каменната настилка и да оставят дълбоки следи. Учените днес заключават, че улиците на Помпей са били с безупречна настилка, положена през първи век преди новата ера. И още нещо. Помпей и другият залят град Херкулан са имали пътни правилници, изписани на плочи с закони. Те забранявали движението с каруци през града през нощните часове. Движението се разпореждало с пешеходни пътеки. А за да има вода в града е имало две възможности – цистерни или много дълбоки кладенци. Колкото сериозно се грижили в Помпей за снабдяването на града с вода, толкова по-малко грижи полагали за отвеждането на отпадъчните води. Тъй като мястото е с естествен наклон, водите просто били отвеждани през улиците. Някога и този е бил град като много други – жилищни сгради, работилница или магазини към къщите. Имало е пазари, служебни постройки, базилика, храмове. Открити са следи от занаятчийски работилници – бояджийница, парфюмерия, както и една работилница за производство на глинени лампи. Друг занаят, открит от археолозите в Помпей, е най-старият – проституцията. Ето едно двуетажно здание с 5 спални на всеки етаж. В
Стаите на долните етажи и днес могат да се видят каменните легла. В антрето има фрески с еротични сцени, откровенно сексуални изображения или графити с непристойно съдържание. Отново от графитите, надживели столетията, можем да научим имената и цените на леките момичета, които често идвали от източната част на империята и били робини. Открити са надписи, гласящи, например, Атенаида – 2 аса, тогавашната парична единица. Сабина – 2 аса. Домашната робиня Лугада – 8 аса. Каква ирония на съдбата! Погребаният град е възкръснал и по-оживен от всякога. Над 2,5 милиона туристи го посещават всяка година. Античният амфитеатър в Помпей, запазен почти непокътнат, става сцена на едно от най-интересните музикални събития на 20 век. Главната роля – супергрупата Pink Floyd. The echo of a distant time comes willowing across the sand, and everything is green and submarine. And no one called us to the land, and no one knows the where's or why. Something stirs and something tries, starts to climb towards the night. Както вече казахме, Везувий е изригвал неведнъж, като неговата активност продължава и до днес. Най-силното скорошно изригване на Везувий е през 1944 година, когато са разрушени почти напълно няколко селца – Сан-Себастияно, Маса ди Сома, Отавияно. От тогава има и военен киноархив на събитието. Един прелюбопитен факт. Малцина знаят, че една от най-веселите и известни италиански песни е вдъхновена от Везувий, или по-точно от въженото влакче, което е построено 1880 година, за да изкачва посетителите до върха. Неповторимата Фуникули, Фуникула, е всъщност песен за фуникулера, или за въженото влакче на вулкана.